А сега се отправяме към Бургас и атмосферата в музикалното училище професор Панчо Владигеров, където се обучава деца, които ежегодно печелят международни награди и затвърждават мнението, че в България се раждат безспорни таланти. В това училище са обучавани Мария Бакалова, както и много от родните музиканти, актьори и диригенти за успехите тази година. И разбира се, коледното настроение. Сега отиваме към Елена Танева. Какво е Коледа без музика? Намирам се в Бургас, в училището по музикални изкуства, професор Панчо Владигеров. А това тук е репетиция на струнния оркестър на училището, които се готвят, учениците, които се готвят за коледен концерт. Това е всяка година, казах, струнен инструмент, защото има и духов. А тук до мен е диригента на струнния оркестър, госпожа Петя Тончева, която ще питаме поредна Коледа и поредна равносметка. Каква музикална година изпращате и с какво настроение? Здравейте! Вие казахте, че се намираме в Национално училище по музикално и сценични изкуства, град Бургас. Истинско щастие и радост е за мене, че освен, че съм ученичка на това училище, аз в момента и преподавам тук, освен солфеж, съм и диригент на струнния състав. Щастие без клишираните новогодишни клишета, разбира се, и радостна еуфория. Щастие, защото работим с едни талантливи деца, с едни даровити ученици и наистина е щастие, когато напукна всичко, което се случва в държавата, в света. Ние се занимаваме с музика, занимаваме се с изкуство. Тази младежка енергия, която идва от ученици, се предава на нас и всъщност вдъхновението, което всеки човек търси, то е пред нас и всеки ден трябва да си казваме, че има смисъл. Има смисъл да продължаваме и да се развиваме музика, с изкуство към по-добро и към повече любов. Това са всъщност и пожеланията, които смятаме да достигнат до нашата публика, която ще очакваме в ежегодния коледен концерт, който ще се състои в зала Опера Бургас. Подготвена е една много смела, шарена, амбициозна програма. В нашето училище има много стипендианти на Министерство на културата, стипендианти към Адамски клуб Зонта, стипендианти към Бургаската програма Общински деца, Американската фундация. Тоест, по този начин хем подпомагаме младите ученици и младите дарования. И макар, че паричният стимул не трябва да присъства чак толкова, но защо пък не в нашето меркантилно време, нали, би трябвало да по някакъв начин така да дозапалим свещичката и този ентусиазъм, който се надяваме да грее в тях. Добре, тук да кажем пак какви инструменти, цигулка, виолончело, да кажем и това, че в това училище вади постоянно таланти и таланти, които се налагат, като една Мария Бакалова, например, нашата актриса и гордост. Какви инструменти има тук сред тези таланти, които в момента репетират? Мария Бакалова съм им преподавала вокална подготовка, докато беше в нашето училище. Пълен набор инструменти, както казахте, цигулка, виола, виолончело, контрабас, духови ударни инструменти. Имаме класическо пеене, имаме поп и джаз пеене, имаме балет, актьорско майсторство, две специалности, които се развиват много добре. Това са свързани с рисуване, рекламна графика и сценичен костюм. И изобщо сме дали пълна палитра и желание за талантливи деца. Много е важно тези талантливи деца да попаднат в тази лаборатория на таланти, защото има вмешателство и между тях. Повечето, между другото, освен че свирят, те и пеят. Освен това имаме хор, в който също участват много деца. Имаме много ученици, които извън класовата дейност също развиват свои таланти, така да се каже. Вие споменахте в един начален разговор за Пламена, която е по брейк танц също шампион. Така че имаме много деца и пак ви казвам, изцяло радост, че се занимаваме с талантливите млади деца на България. Това е много популярна музика. Това изпълнение какво е, което чуваме? В момента звучи Тико-Тико, една много стара и наистина
Голям шлагер. Голям шлагер и децата, това е може би писано от 30-40 години на миналия век, децата така се забавляват, като го свирят. И, тоест, ние се стремим и да бягаме от тежката стандартна класика, тоест да има един баланс между класиката и все пак трябва да има вид популярна музика, представена обаче професионално и да не се неглижира това, че е малко по-лека музика. Не, тя не е лека. Просто една приятна музика от доброто в старо време. От тези таланти, които в момента свирят, има и такива, които ще продължат живота си с музиката, дали висше образование, дали изцяло професия, ангажираност. Вероятно има и такива, които след време ще търсим автографите им, таланти, които се отличават. Има ли и кои са те? Ами силно се надявам повечето деца да продължат с това, което се занимават тук, макар че цялостната обстановка, виждате в цялата страна, към културата се отделя все по-малко внимание, все по-малко средства се отделят. Т.е. децата губят реалната представа за еталона, който искат да следват. Моите мечти, когато аз съм искала да бъда музикант, аз съм искала да бъда композитор. А когато тя ги питам, те още се лутат, макар че свирят от 5 годишни. Това е едно детство пропито от музика, търпение, дисциплина, трудности, болки даже, ако щете, в гърба, в ръцете. Много ще се радвам, ако повече деца осмислят музиката, какво им предоставя, техните щения и техните желания да може да с изкуство да вадят това, което те носят, като душевност и като мечтания даже, ако щем. Така, в коридора сме, защото тук е по-тихо, но така звучат всички репетиции в музикалното училище. Красиво, в момента и коледно, вдъхна мандарини и шоколад, бих казала. Ще завърша с един цитат на Виктор Юго, който казва: музиката изразява това, което не може да бъде изказано с думи, и това, което не може да остане неизказано. Към вас, колеги. Елена, благодаря ти. Вкусът, ароматът на мандарини и шоколад изключително много ни привлича всички. Такъв трябва да е вкуса на празниците, да е топло и уютно, да се ви светли празниците още веднъж, уважаеми зрители. Прекрасни деца имаме, видяхте го и във включването на Елена Танева. Сега обаче